Здравейте и добре дошли в канала на Kim Mechanics. Днес работим върху това Peugeot 3008 от 2021 година 1.5 Blue HDI. Той е при нас за годишно обслужване и обслужване на ангранажното задвижване. Ангранажен ремък. Днес ще се спрем по-подробно върху процедурата по смяната на самия ремък и по зацепването на ремък. В началото, като предпазна мярка, е добре да разкачим акумулатора, като тази процедура включва това колата да бъде оставена в покой с затворени врати и прозорци за около 4 минути и тогава можем безопасно да откачим плюсовата клема, след като колата е заспала. След това започваме да приготвяме нещата за разглобяване и да отстраним това, което ни пречи, за да стигнем до самия ангранаж. Отгоре това включва да се разкачат някои от тръбите на горивото, като те просто се откачат и се мърдат настрани. Съответно е добре да затапим по някакъв начин отворите, които остават отворени, за да не влизат боклуци и мръсотия. И също така отстрани покрай двигателя имаме няколко букси, а отдолу трябва да откачим меката връзка, за да можем да имаме достъп до мястото, където се зачопва маховика с чопа, който е предвиден за това, за да можем по-лесно да развием шайбата на коляновия вал. След това продължаваме с разкачане на инсталацията, която е закачена към ангранажните капаци, за да можем да си освободим достатъчно място и достъп. Също ще ни бъде нужно да демонтираме и тампона на двигателя, като за целта е добре да подпрем мотора отдолу. В случая аз използвах стойка, но някои колеги използват и крик, за да си помагат, за да подпират мотора от долната страна. Има доста инсталация за разкачане и разглобяване. Също така има един датчик, който е монтиран върху тампона на двигателя, който също е добре да махнем. А тампона се държи с болтове Torx 50. И за повечето от тях има лесен достъп, но не за всички. След като сме си освободили място, е време да започнем да сваляме тампона на двигателя. Той се държи с 3 болта към двигателя и с 3 болта към купето. Разбира се, като за френски автомобил, най-трудно достъпният болт беше и най-стигнат и съответно раздясал и трябваше набор от инструменти, за да можем да го развием и да свалим тампона. Също като френски автомобил, типично използваме доста торксове, етки и нечетни ключове, така да кажем. Понеже ще сменяме и водната помпа, следващото, което е необходимо да направим, е да източим доколкото се може антифриза. Това се случва най-лесно от една тапа, която е на гърба на блока, над полоската, но се стига до нея лесно и от нея се източва достатъчно количество. Препоръчително е също да прегледаме и състоянието на антифриза. След като сме направили това, продължаваме с разглобяването на ремъците. Имайте предвид, че след като свалите тампона на двигателя, все пак ще се наложи да вдигате колата нагоре или да я пускате. Съответно, двигателя вече ще бъде разкачен, затова е добре да намерите вариант, в който да го придържате. Дали с гърда да го закачите, дали ще монтирате тампона обратно, когато трябва да вдигате колата. Аз в случая използвах дървено тъпче, което сложих между полоската, дясната в случая, и моста. И така си осигурих стабилност на двигателя без да пропада, за да мога да работя безпроблемно. Прехвърляме се отдолу, където също имаме да разкачим инсталация от датчика на коляновия вал, която също е закрепена към капака. Махаме демпферната шайба и започваме премахването на самия ангранажен капак. Той се държи с няколко болчета с глава 7 и се маха след като бъде свален и датчика на коляновия вал. Вече имаме достъп до ангранажния ремък. И следващата стъпка е да сложим пина, който фиксира коляновия вал. Всъщност това е пина за центровка, а не за стягане. Отгоре също трябва да зацепим разпределителния вал, който също има съответния пин със съответния размер. И също така, след като свалим
и конзолата, на която се държи тампона, имаме достъп вече и до помпата за високо налягане, която също може да бъде заключена. Развиваме обтяжната ролка и сваляме стария ремък. Виждате в какво състояние е, на 120 горе-долу хиляди километра, но вече е време за смяна. Разбира се, следващата стъпка е да премахнем старите ролки и да преминем надолу към демонтиране на водната помпа. И тук следва по-особената част, върху която искаме да обърнем внимание. За разлика от старите 1.4, 1.6 HD, които са на горе-долу същата база, много си приличат, тук водната помпа вече е захваната не към блока, а към едно пластмасово тяло, което е закрепено на гърба на блока. Захванато е посредством няколко гайки и 3-4 болчета. Болчетата са захванати към метална част, алуминиева или към блока, но гайките са към тази пластмасовата част и тук трябва много да се внимава. Защо? Защото шпилките, които стърчат от тази пластмаса, те са просто стопени там и фиксирани, а гайките са лепени. Тук доста се поизпотих, ако трябва да съм честен, защото много трудно вървяха и дори трябваше леко с движение напред-назад, стягане, развиване, докато се спокойно развият, защото ако превърти в пластмасата, белята става голяма. Това е за мен един минус и мисля, че след няколко години, може би още 4-5, като станат 10 годишни тези коли, това ще е потенциално проблемно място. За жалост, смяната на това тяло ще бъде доста трудна, защото ще иска доста разглобяване. Така че ако извършите такова обслужване, много бъдете внимателни с развиването на тези гайки. Съответно, отново използваме лепило Sinloctite и монтираме новата помпа. Това, което ми направи впечатление също, че за тези 4-5 години колата беше с много лош антифриз и затова трябваше да го сменим. Беше потъмнял и също мирише много зле, но да, антифризите стареят и трябва да бъдат сменени. След като монтираме водната помпа и навием всички крепежи, е време да я стегнем. Водната помпа се стяга на два етапа, 5 Нм и 9 Нм. Като аз предпочитах да започна от гайките и да вървя, разбира се, от средата към края. След като сме готови с нея, е време да продължим с монтирането на ангренажния ремък, като започваме, разбира се, първо от ролките. Обтяжната ролка има фиксатор, който трябва да внимаваме да оцелим, един чоп на блока, за да може да се извърши обтягането. Паразитната ролка, тя се straightforward се навива направо. Можем да си стегнем паразитната ролка, тя се стяга на 35 Нм. След това е време да нареждаме ремък. Т.е. има последователност на нареждане, като се започва от разпределителния вал и се върви, може да се каже, обратно на часовниковата стрелка, паразитна ролка, колянов вал, водна помпа, но накрая се слага първо на помпата за високо налягане и тогава на обтяжната ролка. Не е особено лесно да се направи тази последователност, но не е невъзможно. След като го наредим, дърпаме чопа на обтяжната ролка, за да можем да я подготвим за обтягане на ремък. Процедурата гласи първо обтяжната ролка да се обтегне обратно на часовниковата стрелка до позицията, която ще видите след малко на видеото, да се обере гайката, за да не се връща и след това трябва двигателят да се превърти 6 оборота. Това с обтягането се прави на премахните чопове за зацепване на помпата и на разпределителния вал. След това отново зацепваме двигателя и следващата част от процедурата е да лашнем обтяжната ролка и да обтегнем по часовниковата стрелка, финално обтягане, отново докато ролката се дойде на обозначената позиция, както също ще видите.
И след това вече можем да стегнем обтяжната ролка на 30 Нм, когато е с гайка, да превъртим 2 оборота и да проверим с чоповете дали сме на правилна центровка. След това започваме сглобяването по обратен ред. Слагаме конзолата, която държи тампона на двигателя, и след това започваме с долния ангренажен капак. Почистваме добре, за всеки случай от прахоляци, монтираме капака с прилежащите крепежни елементи, като тук отново имаме моменти на стягане, които е хубаво да спазим. В случая за долния капак, болтчетата трябва да бъдат стигнати на 5 Нм. Има разлика с това как се стяга горния капак, макар че на пръв поглед болтовете изглеждат еднакви, всъщност не са. Долу са болтове, а горе са види. Долу се навиват в метал, а горе в пластмаса, затова има и разлика в стягането. Така че долния капак се стяга на 5 Нм, след това монтираме датчика на коляновия вал, който се стяга на 8 Нм, и след това можем да монтираме и шайбата на коляновия вал, след като сме зачопили, разбира се, отново с големия чоп, който е отзаря на маховика. Монтираме и шайбата на коляновия вал с нов болт, който се стяга на 2 етапа, 35 Нм и 190 градуса. За по-лесно и бързо определяне на градусите, аз използвам маркер, като бележа болта, къде трябва да започне стягането, и шайбата под болта, докъде трябва да свърши. 180 градуса не се определя трудно. Качваме се горе, където ще монтираме и горния ангренажен капак, както виждате в видите, за които ви говорих. Тук този капак се стяга на 4 Нм. Отново трябва да внимаваме, защото се навива в пластмаса, за да не превъртим резбите. След като сме готови с това, почваме да нареждаме обратно инсталацията, откъдето сме я разкачили, и по обратния ред тампон, горивопроводи, датчици, кабели и всичко, което откъдето си е било. Разчопваме коляновия вал, монтираме меката връзка и идва процедурата по закачане на акумулатора. Разбира се, закачаме. След това закачаме диагностиката, за да изтрием, ако има записани грешки от откачването на акумулатора. В случая зануляваме и ремайндъра и сме готови да палим. В общи линии това е процедурата. Не е много сложна. Надяваме се, че това видео ви е харесало и ви е било интересно и полезно. И ще се радваме да последвате и да лайквате видеята, които качваме в канала ни. Ако искате, дори ги шервайте, коментирайте. Ако имате въпроси за автомобила ви или някакъв ремонт, който искате да бъде извършен, или консултация, не се колебайте да ни търсите на посочените долу контакти. А до тогава, чао и до следващото видео.